презентация на тема на разделението на труда. Това е първата малка книга, която господин ни изпрати. А в нея авторът, който е руснак по народност, те също са двама авторите, американец и руснак, но първата глава е написана от руснака. Той разглежда темата за разделението на труда, тъй като преди това с някакви колеги и приятели се опитват да стигнат на въпроса какво е. Какво не достига на едно предприятие, какво не достига на една икономика да се развива успешно, тъй като дава примери, тъй като е руснак филолог още преди съветско време и така разглежда една своя теория, защо на Запад икономиката е по-успешна от тази на изток, защо в крайна сметка капиталистическите империи, така наречени Съединените щати, Великобритания и Франция, успяват да развиват на по-голям ръст на развитие на икономиката, защо в Съветския съюз в крайна сметка нещата не са се получили. Той разглежда много насоки в икономиката, но най-вече достига до извода, че всъщност нещо, което вече това не са подозирали и се оказа толкова важно именно разделението на труда. Първият въпрос, който той разглежда в първата глава, кой тип икономика е по-успешен, тъй като примерите, които той дава, са, както вече казахме, държавният тип икономика на Съветския съюз, където, както може би се усеща, държавата контролира какво да се произвежда, за къде да се произвежда и какви отрасли да се развива, докато на Запад, както най-вече се усеща в Съединените щати, там икономиката е от пазарен смесен тип, там действа пазарното влияние и то действа, това де факто оказва влияние на какви решения да се взимат, което в крайна сметка се оказва и по-успешният вариант. Така, тук имаме пример за икономиките на двете страни, които авторът така разглежда адресирано в неговата първа глава. Те са, както вече казах, на Съединените щати и Съветския съюз. В САЩ се забелязва, че типът на икономика е смесен, докато в Съветския съюз има държавно управление, което този като го по какъв начин се развива икономиката във всяко едно направление, както и гласуване на бюджета и какво точно се произвежда. За САЩ се отбелязва постоянен етап на развитие на брутния вътрешен продукт, още от началото на 20 век до наши дни. В Съветския съюз все пак се обуславя макроекономическа стабилност, както и висока сигурност на работа, което в Съединените щати в момента има 315 милиона души население, от които 67 милиона души са работеща сила, т.е. 156 милиона са работеща сила, докато 7,5 милиона, това са на България, са безработни, докато в Съветския съюз почти не е имало безработица. Това е резултат от държавното управление, тъй като не позволява да има безработица в страната. Това е един постер от има такива в Съветския съюз, които са призовавали към труд. Когато се среща със свой приятел в Москва, те говорят на тема как да нарекат наука, която да изследва и изучава разделението на труда и по какъв начин да се измерва. Единодушно те достигат до извода, че вероятно да се нарече неоекономика, която, както казах, изучава разделението на труда с неговите подфактори, които предстои да разгледаме. Разделението на труда е продиктувано от различните нужди, тъй като дадени страни произвеждат едно, други друго. Както в случая виждаме, снимка на нефтени находища, такива находища най-вече на страните от ОПЕК, организацията, която се занимава с търговия на петрол. Тези страни, ето тук виждаме снимка на оризова плантация в Китай. Защо се случват тези снимки? Просто за да ви покажа наглядно как някои страни, както може би се сещате, както вече казахме, нали могат да си позволят да произвеждат едно, като други друго. И точно заради това още от древността до наши дни се получава нуждата да има разделение на труда, както и нали, лично на всеки човек какво работи, както и на национално ниво на икономиката на страните какво произвеждат, тъй като, например, един Иран не може да си позволи такива неща, както и, примерно, една България не може да си позволи нефтените находища на Сирия, примерно. И за това страните търгуват и нуждата им
се услага от производството на продуктите, с които те разполагат, така наречената периодна блага. Естественото на разделение на труда, то е първият вид разделение на труда, както се сещате, то е по физически и полови фактори. Например, нали, малко вероятно да видите жена, която доноси тежки мебели и така нататък, както и други подобни професии. Следващия тип е технологично разделение на труда. Основната идея на технологично разделение на труда е в неговото определено развитие. И тук, както авторът се изразява, човек е със подобно да изпълнява тези функции, да следи за показанията на приборите и направи на диска готова. Тук той разглежда примерно на Адам Смит в някаква книга, който дава пример за произвеждането на графици, фабриката за графици. Тъй като там не е нужно човек да има някакви, както да малко видяхме, нали, предимството на мъж или жена, но там всеки може да изпълнява всякаква работа. Даже дори да разглежда един пример, който Форд, производителят на автомобили, когато е неговата компания достигнала бум в производството на автомобилите, точно по този повод е направено изявление, че в неговите завода могат да работят дори инвалиди. В смисъл такъв, че всеки може да следи определен тип работа според възможността. Например, ако някой, както той си изразил, дори да няма ръце, може да натиска някакво педалче с карка и с нещо такова. Тоест, в този смисъл на думата, когато има технологични предпоставки за разделение на труда, всеки може да изпълнява конкретно определена дейност. Така, както вече обясних за пример на Адам Смит за фабриката за графици, в последствие обаче авторът намира противоречие в думите на Адам Смит за по-нататъчното разглеждане на тази теория, тъй като времето, когато ги писа, има за цел да се противопоставя на земеделската аристокрация по много време. Така му било изгодно. Така, след това авторът продължава с Карл Маркс. Той е един от основателите на така наречен комунизъм. По-конкретно с неговата работа, с която е много се гордее, абстрактен труд, което пак става въпрос за това, че човек може да изпълнява една функция. И както авторът дава пример, може да натиска един бутон и да не знае какво произвежда, дали произвежда покупка на фьючерс или направо на iPad или някакъв сладкиш или друго изделие. Просто работникът изпълнява това, за което му се плаща. Нещо, от което всеки може да върши от взето. Имам един въпрос за вас. Защо Румъния не може да изгради такава система за разделение на труда, която могат етично да си построят САЩ? А преди да бързате да отговорите, искам да кажа, че точно така тема ми зададена в главата и точно това по темата е, че е интересно, мисля, че да отговорите на този въпрос. Но мислете, не бързате да давате отговор. Това е първият от два въпроса. Има още два въпроса. Това е първият. Аз как този дигам на ръка. Аз да покажа ли, че за вземете това е естествено нормално. Населението на Румъния 22 милиона души. Няма как Румъния да си прави така разделението на труда, че да отговаря на това на Съединените щати. Второто нещо, което е гъстотата, така начин да плътност на населението. Тук авторът изглежда нещо много интересно, което се появява като доста модерна тема, а именно плътността на дейността. Т.е. как той разглежда пример, дава следния пример, имате едно село, имате един град. В града може да има по-малко хора, отколкото в това село, но къде има по-голямо разделение на труда, отколкото в селото, защото селото няма как да има професии, колкото в града.
Също, разбира се, огромни разлики в ресурсите за нуждите на двете страни, както може би се усещате. И общо ето това, да, това са основните разлики. Значи тук ставаше въпрос, не че има по-малко жители в самия град, а по отношение на цялата селска местност, която е около града. Да. В града винаги има повече жители, колкото в селото. Да, да, но има доста развити и са деца. Както е въпрос, отново е свързан с Съветския съюз, както в началото на тъй като авторът ни снима все пак е руснак и неговите научни трудове са точно в тази област. Въпросът е следния, защо според вас Съветския съюз, който е втора сила вътрешен продукт преди и до 1983 година, в крайна сметка рухва поради икономически причини. Единствено, този въпрос е доста голям, но има така някакви основни зададени като причини. Нали може да ги намерите много лесно, примерно какво е интересно. Защото нуждаят хората да работят на сила, не нуждаят да се избиват. Ами, не да също стане тази причината. Принципно не много е такова нещо, но всъщност това де-факто движи в икономиката. Не е друга причина за нейния разпад. Всъщност, благодарение на това сформиране на труда се е получил този, нали, това да стигне на второ място, иначе преди това Русия не е била толкова напред. Кажи как се разчитат само на тежката индустрия. Да, до някъде това е една причина. Това също е втората причина, да. Де факто оказа се, след като Съветския съюз рухва, тогава много хора в Русия разбират, казва, по-скоро икономистите, нали, че все пак западният модел, в крайна сметка се оказа по-успешен. Тъй като, например, всеки от вас знае, не само днес сме били нашите родители, преди това са знаели, примерно, марки като Coca-Cola, McDonald's и така нататък, докато никой по света ти се някой не сеща за някаква руска марка, която да е така да е световно известна, още тогава не, защото в крайна сметка. Може? Уала. Да, автомобилите, да, но пак не е такъв смисъл. Не, добър пример, но пак не е също пример, тъй като Coca-Cola, например, на напитка, която освен че печалба за Съединените щати, тя е една световна реклама навсякъде по света. И в крайна сметка този тип отвори икономика на Съединените щати, така наречен стремеж към печалба, в крайна сметка се оказва по-успешен. Другата основна причина е, че Съветския съюз издържа огромна армия по мирно време. За времето си империята на Съветския съюз е с повече най-голямата армия по света. И да поддържате такава армия в мирно време, ангажира доста бюджета на Съюза и в крайна сметка това всъщност разпада на Съветския съюз започва през 1991 година, когато тогавашният лидер Михаил Горбачов започва с така наречената перестройка, т.е. реформи в страната, но те са продиктувани малко или много от липсата на ресурси и финансови средства, с които да се поддържа тази могъща империя. Една от причините, както вече споменах, и издържаха на такава огромна и повече в моята част. Дава икономиката и ние множество професии, които би трябвало да се намират в някакво съотношение помежду си. Той разбира, че в системата за разделение на труда, в която живее, участва 2 или 3 милиона души, смисъл насъждава в рамките на националната икономика и в тези рамки 3 милиона трябва да присъстват физически. Ако се върнем на примера на Румъния и САЩ, Румъния не може да си не може да изгради такава система за разделение на труда, каквато могат да си построят в САЩ. В Румъния са 22 милиона човека, в САЩ 315. Румъния може да изгради система за разделение на труда само за 22 милиона души. Освен това, американската система включва не 315, може би 1,2 милиарда. Милиарда човека, за да мъде това е силно, недостижимо. Това е пример за увеличаването на видовете възможност за разделение на труда и в случая за ветеринарната длъжност. Адам Смит поставя развитието на инфраструктурата на едно от първите места. Редицата от фащани, с
способстващи за развитието на разделението на труда, кое призовава да се построят пътища и канали, като акцент трябва да се пада на морския транспорт. Когато Адам Смит преминава към страната, която нарича Тотария, а не Русия, тогава казва, това е добра, богата страна, но не е страшно, не е провървяла. Реките, ако ги има, такъв некъде трябва, замръзва, няма удобни излези към море, там нищо не се получава. Англия е остров, тук всичко е забележително. Когато говорим за технологично разделение на труда, сме длъжни да имаме предвид размерите на пазара. Технологичното разделение на труда предполага наличие на твърди пропорции в икономическата система, която то обхваща. Разглеждаме и фабрика за производство на маси, да допуснем, че в нея работят 10 човека. Един прави крака, други шипова, трети сглобява, четвърти градисва и за единица време, благодарение на специализацията, да стима провеждат 15 маси. Да сравним резултатите от работата на фабриката, състояща се от 10 работници, с тези на 10 занаятчии. По този пример се вижда, че е необходимо разширение на пазарите, защото за единица време 10 занаятчии произвеждат 10 стола, фабриката 15. За да се получи допълнителен доход, свързан с разделението на труда, пазара трябва да се трябва да нарасне с 50%. Ако искаме да разбираме протичащите в икономиката процеси, трябва да мислим за тях именно по този начин. Безмислено е за красноярския предприемач да мисли, че може да погледне наоколо и нещо да разбере. В Русия по-настоящем ситуацията е същата. Няма смисъл да гледаме какво можем да направим ние. Е нещо сме в състояние да свършим, да глобалните тенденции са подставени, да са продавани дивани. За съжаление, това днес е проблем за ръководство на всички страни. И само като заключение да кажа, че всеки, който иска да стартира работа с предприемачество, в която е форма, наистина трябва да върне внимание на разделението на труда, тъй като автора единодушно стига до този извод, че това определено е много важно. Всъщност това е една от причините, поради която икономиката на Съединените щати се оказва по-успешно от тази наистина.